Здравейте, поздравители, тук днес се говорим за 5 януари. Всички знаем този омразен ден. Честно казвам, на всеки сигурно му се е струва, че 5 януари направо е ада. Право чекайте да си. Честно казвам, 5 януари знаем всички ученици, хора по земята. Е учебен ден. Учебният ден. 5 януари. Какво да кажем за него? На училище сме. Точно се нарадвахме на хубавите празници. И се сбогуваме с тях. Чак да намалим топ-50. И какво? 70 това някой аз избрах. Хубави подаръци накрая. Това училище ни дава шок. Направо ни застрелва в главата. Да знаете, аз нямам нищо против училището, но ако видя моето училище и моето училище да гори и някой ме попита какво да направиме, се връгам под палки. Как ми се случило точно преди ходих на забойка и точно преди да тръгнам, училището ми гори. И връгам един неща от чантата ми, защото си взе да гори. И горя малко от компютърната зала. Януари. Всички знаем какъв този мразен ден. Представете си дядо Коледа на 5 януари. И как се вика дядо Коледа? Точно вдигнах килограмите и сега пак трябва да ги свалям. Да, омразния 5 януари. Ако имах пистолет, щях да се гръмна. Но днеска е 2 часа и 50 минути. Сряда. 3. Събота. Само кам, никой не харесва 5 януари. Но ако можах, направо щях да се гръмна. Дядо Коледе, какво си ми донесъл? Аз съм дошъл само да вземем бисквитките. Но я... Какво? Я чек една секунда. Заповядай. Благодаря. Да знаете, това е коледният подарък на сестра ми. Сега спи устата ми. Втори ден, не? Да. Ако искате в другия епизод да го сготвя, кажете ми. Това е за този. Как ви е харесало, дайте палец нагоре. Напишете долу в коментарите какво са ви дали за Нова година и Коледа. И най-гадните 5 януари дни. И дано да ви е харесал видеоклипът ми. И до скоро!